Господи, слава да бъде името Ти, заставаме пред Те със съзнанието, че Ти си тук на това събрание. Дошъл си да изпълни своето обещание, където двама и трима събрани в Твоето име, Ти ще бъдеш тук между нас. Затова ни дай с това съзнание, дай ни това разбиране, че си посред нас, с страхопочитане, с благоговение, да стоиме в Божия храм, да се молиме, да пееме или хвалиме, или каквото и да правим, да си даваме сметка пред кого стоим. Молиме Те, помилвай ни и прости ни всичко, каквото до сега сме съгрешени. Ние Те молиме, Господи, за тази жена от Ямбол Мариана, която е болна от рак с метастази, унищожи метастазите, разруши и съсипи делата на дявола, освободи от този демон на рака, да напусне духа, душата и тялото. И също Те молиме и за нейния син, който е опериран също от рак. Господи, ако в този род има някаква проклетия или магия за смърт, да бъде ликвидирана, унищожена, върната на магиосниците, а този дом, който уповава на Тебе, този дом, който сключи мирен договор с Небесното царство, да бъдат приети като граждани на Небесното царство и бесовете да бъдат разпъдани, унищожени и върнати назад върху главите на магиосниците, а този дом да бъде освободен в името на Исус. Молиме Те за сестра Данка и нейния дом, и нейната дъщеря, и целият дом, и всички други, които в Ямбол ни слушат, заедно с нас пеят и ни слушат. Господи, помилвай ги, благослови ги и Ти ги ръководи там в Ямбол, да не се отклоняват нито наляво, нито надясно. Молиме Те за тия пастири, които продължават да услужват Господна вечера с символи, с хляб от хлебарницата, с плодов сок, с гроздов сок, с други сокове. Моля Те, Господи, да им говориш директно, да си дадат сметка, че вършат грях против кръвта и тялото на Господ Исус Христос, а този грях няма да им се размине от без наказание. И затова Те молиме, Боже, да благословиш тия хора, които са заблудени, които върват по своята си воля, които не искат да чуят Словото Ти, предупрежденията Ти. Ние виждаме целия свет колко предупреждения идва, че идва последно време. Молиме Те, Господи, за тия окултни практики по евангелските църкви. Моля Те, Господи, да бъдат изобличавани, масово изобличавани, защото се натоварват хората и хората страдат и пъшкат. Едни болни от психични, душевни болести, но други болни от духовни болести. Молиме Те за тия, които са от душевни болести, като криси, Господи, да ги развържиш, освободиш и да ги изцелиш. Но духовно болните не можем да им помогнем, ако те искрено не се откажат от Сатана, от Антихриста и от лъже пророка. Затова Те молиме, Господи, да си прославиш по църквите, да бъдат развързвани, освобождавани от ние, които са измъчвани от лукавия. Молиме Те сега за брат Станко и цели крака му, Господи, и съвършено да изчезне тая болка в пръста. И цели го, помилвай го, благослови сестра Валя, благослови братята и сестрите от Дупница, независимо от коя деноминация са. Всички ония, които изповядват вярата Ти, Господи, помогни им да се обичат, да си помагат, да се радват, като се видят едни други. Ето сега мина на пешеходната пътека наш брат от Ботонец и ние се радваме, че той е наш брат. Той не ни видя, но се радваме, като видиме наши брати и сестри. Молиме Те, Господи, във всички деноминации да има мир и разбирателство на основа на Твоето чисто и пълно Евангелие. Моля Те, пази ни от отклонения. Пази ни от отклонения наляво, пази ни от отклонения надясно, пази ни, Господи, от всякакви отклонения, които ще се промъкват и между нас, и между народа ни. Дай, Господи, издегни мъже и жени, които да проповядват чистото и пълно Христово Евангелие с страх Божий, с благоговение и страхопочитание пред Теб. Благослови и помилвай ни
Дай ни Твоята благодат за хваление, дай ни благодат за говорене, за слушане, за молитва. Молиме Те, помилвай ни, благослови ни с нас, в нас остани души на истината, слава да бъде на името Ти. Амин. Жената от Рак има един такъв спорт, игра в водна топка, брат Петрилов. Да. Така. Е това го видим. За жената от Ямбол, болна от Рак, брат Христо вижда водна топка. Играе се на водна топка. Играят си със света. Нека ме чуят, те ни слушат. Не си играйте със света. Водна топка, знаете къде си играе? Във водата. А водата е света. Не си играйте със света. Нема да бъдете по-хитри от дявола. Нема да може да го нахитя. Дето Тодор Енчев казваше, брати и сестри, дявола има 6000 годишна практика, нема да може да го нахитриме, давайте да се оставаме в ръцете на Бога и да не си играме с огън. Добре, когато говореше за друго им. Деноминациите там, вероизповеданията в Дупница, да. Има един стих, който не мога да го цитирам точно, но казва, че разцепление ще има, за да се види кои са там. Кои са достойните. А, точно добре. За тези, които обслужват и приемат, че са символи нещата, няма да устоят в съда. Които приемат, че са символи, няма да устоят в съда. Казвам това, защото през седмицата имах обаждане от сестри и братя, питат, може ли пастира да раздава Господна вечера по къси панталони? Вие как мислите? Не, не. Какво да ви отговоря на? Не може, ама упомнете се. Как трябва да стоят тия, които раздават Господната вечера? Как трябва да стоят тия прижертвеника? Как трябва да стоят в Святая Светих? Да не се вижда глезен от крака им. За да не пламне Божия гняв и да ги избие, глезен от крака им. И затова връзнаха първосвещеника с едно въже, тъй като влезе в Святая Светих, ако Бог го убие, да не влизат други да ги изтрепе и те Господ, ами да го издърпат с въжето, нали, ако Господ го убил. Моля ви се, същото нещо го видях в Лион, във Франция, по къси панталонки пастира, раздава Господна вечера и се моли. И още нещо, може ли жена да раздава Господна вечера? Не може жена да раздава. Не е дадено, разберете ми. Жената си има своите си служения, своите си, и сега се напъват да докажат, че тя трябва да бъде епископка, тя трябва да бъде не знам кога, утре трябва да стане и пастирка, такава папеса или патриарша. Не може да стане патриарх, не може да стане папа. Ако стане, това ще бъде папата на Антихриста. Това ще бъде, разберете. Нека всеки да си седи там в служението. И там в Лион една жена раздава Господна трапеза и пастира ме извика да се помоли, че има проблеми. И аз като поседнах къде, тя почна да реве и да... Ме викам, тази жена обладана, бе, къде си идол да раздава Господна? Тя е обладана. И тук 2-3 думи ще ми кажа за обладаването, отчета от отец Арсений. Има две душевни и духовни заболявания на човека. Едното е душевно, другото е духовно. Душевното се лекува, духовното не се лекува. Трябва самия човек да се откаже от този дух. Духовното не се лекува. И душевното заболяване не е заразително. Човек болен от шизофрения. Нали? Чува гласове. Той човек, майка му, баща му, брат му, сестра му, няма да почне да чуват гласове. Той ще бъде също, той също е обладан, но на този човек душата е болна. И трябва да се лекува душата на човека. И трябва да се лекува с уважение, с любов, с милост. Духа, който я смущава и атакува и говори, трябва
да напусне. Духовното заболяване е много опасно и не може да се излекува, защото човека е приел този дух. И ви давам пример. Духа на лъже пророка, духа на антихриста. Приемеш ли го един път, няма да стане с лечение, няма да стане с билки. Дали ме разбират? Как се заразиха, отец Арсений казва, как се зарази толкова народ в целия свят от това духовно заболяване? От къде се зарази? От комунистическите вождове. Тоя дух се предаде на масите и маса народ е болен. И аз видях, казва, в концлагерите, в какво... Стига шумоля там, бе. В какво са се превърнали... В какво са се превърнали тия обладани хора в концлагерите. Те са се превърнали по-страшни от зверове. Когато избиват техните... избиват, той казва, избиват монахини. Със страшна омраза, със страшна злоба избиват монахини. Какво са толкова виновни тия монахини? Със страшна злоба. Обладани духовно от някакъв дух на антихриста, от дух на лъже пророка. И до голяма степен тия, които са обладани от такъв дух, те не могат да се освободят. Те са вързани. Те са вързани, те трябва да изповядат и да кажат: отричам се от духа на лъже пророка. Отричам се, нали, сърдат ми се там в Пловдив, една жена, Бог и цари от рак, след това се влуши и те отишли при хожата и ме викат. Аз отидах и казвам: какво правихте, какво направихте? Ви, сина не е лекар, и той вика: дай да отидеме при хожата, хожата ги лекува тия болести. И какво стана? И ми, като отидаме при хожата, болестта се върна. И сега аз им казвам: а сега тримата отричате се от учението на Мохамед. Е, че ние да не сме мохамедани да се отричаме. Ние сме християни. Е, какво правите при хожата, щом сте християни? Какво търсите при хожата, вие християни? В Пловдив няма ли свещеник, няма ли пастир, няма ли евангелски църкви, а ще ходите при хожата? Разбирате ли? И тоя дух ги хваща и тия хора вече или се оправят с тях. Много е трудно, разберете ме. Ние имаме един човек, който повярва, който, нали, Господ го освободи от много тежко състояние, но той е мохамедани, бивш, и повярва. И сега баща му и майка му казват, че ще го убият. Ако той се откаже от Мохамед, ще го убият. Разбирате ли какво става? Какво става с тия хора? Те са обладани от тоя дух на лъже пророка. И затова внимавайте, моля ви се, понеже ми задават такива въпроси, може ли, нали, жени да ми полагат ръце за изцеление на болни? Не може да ти полагат, ако не я познаваш. Ако познаваш човека, може да се помоли. Някоя жена може и да се моли за болен? Може. За дъщеря си, за сина си, за мъжа си може да се моли, може да положи ръце. Но не може да полага ръце без да я дадено. Защото не знаете кой на какъв дух е. Кой на какъв дух е? В НДК някой проповядва американец. Сега всеки да се обърне наляво и да положи ръце на това, който е отдято. Не може, защото половината в НДК-то са натоварени. И тия бесове и тия демони на тия половина ще се качат на другите половини. Също, може и да се хванеме за ръце и да прославиме Бога. Не се хващайте на това, са от така наречените окултни вериги. Окултистите го знаят и го правят. Окултна верига. И в тая окултна верига има един медиум, който има връзка с дявола. И когато се върнете на тази окултна верига, дявола минава през всичките и ви натоварва. Това е духовно натоварване. И ще си отидете дома, ще ви боли главата, ще пищите и се чудите: абе, на църква ходих, пак какво стана с мене? Ами стана, защото не внимават. Ама пастира казва да се хванем на ръце. Това е контрол. Да се хванем на ръце. Обърнете се надясно. Това е контрол. Обърнете се наляво. И това е контрол.
станете, това е контрол. Това е контрол. Той поема контрол върху вас. Ако искаш, ще станеш. Ако искаш, няма да станеш. Аз не ставам. Всички да станем, аз не ставам. В съда влиза съдята. Всички да станем. Всички станаха, аз седа. Нищо не ми направих. На публиката стана, ама аз и седа. Когато осъдиха Георги Тодоров и другите. Как ще станат тия убийци? Караха невинен човек в затвора и го ликвидирах. И аз да им ставам на тях, да ги почитам. Защото те са власт. Да се покоряваме на всяка власт. Да се покоряваме, ама не всяка власт е от Бога. Запомнете това. Не всяка власт е от Бога. Това запомнете от мен. Защото много се злоупотребява и пастирите казват, еми ние трябва да се покоряваме на всяка власт. Властта вика, давай сведения тук за мене и за хората в църквата и ние трябва да даваме сведения и да се покоряваме. И така. Добре. Мале, казвай песента. Ти всеки път казваш някаква добра песен. Абе, 204, брат. 204. 4. Сега слушвайте се. Не се надвиквайте, моля ми се. Господ е между нас. И некои иска да се покаже, че има много хубав глас. Остани веч близо е нощта, не бягай с гъстя в седъмнина, Бога престана други помощи, верни помощниче с нас остани. Премим вас скоро наши кратък ден, скоро цял свят ще бъде променен, тук всичко
Христа. О, чудна истина, блаженна истина, чрез Божа благода ние спасени сме. О, чудна истина, блаженна истина, той на Голгота за мене умря. Ни бяхме в тъмнина, Спасителят звезда, и на Голгота кръвта си кроля. За греховете ни той скъпо заплати. О, чудна милост, за мен той умря. О, чудна истина, блажена истина, през Божа благода ние спасени сме. О, чудна истина, блажена истина, той на Голгота за мене умря. Исус Емануил, нас грешни възлюбил, твоята душа искатне да спаси. Нежно те кани той, иди при спаса свой, та мир и радост сега намери. О, чудна истина, блажена истина, през Божия благода ние спасени сме. О, чудна истина, блаженна истина, той на Голгота за мене умря. Вярваме ли тая чудна истина? Ще той ведо. На Голгота за мен и за тебе умря. 496. Бъди моли се и очаквай с песни. Ти моли се и очаквай с песни, наши спас да се яви. Той ще вземе на пира небесни, само верните свои. Помоли се непрестанно, чакай сам, Господ каза, скоро той ще дойде славно, нас да вземе в небеса. И моли се и очаквай с песни, градът наш се не спи. Облечи се в гробника чудесни, Господ казав, скоро той
Никогда
Деяния на светите апостоли, първа глава. Първата книга от Теофил е написах за всичко, що Исус начена да върши и учи до деня, когато се възнесе, като даде чрез Духа Святаго заповеди на апостолите, които бе избрал, на които и представи себе си жив след своето страдание, с много верни доказателства, като им се явяваше пред 40-те дена и говореше за Царството Божие. И като се събираше с тях, той заповяда: не се отдалечавайте от Йерусалим и чакайте обещанието от Отца, за което сте слушали от мене. Защото Йоан кръща вас с вода, а вие не след много дни, от днес ще бъдете кръстени с Дух Свети. Те, прочее, като се събраха, питаха го, думайки: в това ли време, Господи, възстановяваш царството Израилево? А той им отговори: не се пада вам да знаете времената или годините, които Отец е положил във своя власт. Но ще приемете сила, кога слезе върху ви Дух Свети, и ще ми бъдете свидетели в Йерусалим и в цяла Юдея и Самария и дори до край земя. И като рече това, както го те гледаха, той се подигна и облак го подзе и сред очите им. И докле гледаха към небето, когато той се възнасяше, ето застанаха пред тях двама мъже в бели дрехи и рекоха: мъже галилейци, какво стоите и гледате към небето? Този Исус, който се възнесе от вас на небето, ще дойде по същия начин, както го видяхте да отива на небето. Тогава те се върнаха в Йерусалим от планината, наречена Елеон, която се намира близо до Йерусалим, колкото един съботен ден. И ето дойдоха, влязоха в горницата, дето и пребиваваха Петър и Яков, Йоан и Андрей, Филип и Тома, Бартоломей и Матей, Яков Алфеев и Симон Зилот, Юда и Якопов. Те всички единодушно прекарваха молитва и моление с някои жени и с Мария, майката на Исуса, и с неговите братя. И в тия дни стана Петър посред учениците и рече: а бяха се събрали около 120 души, мъже, братя, трябва да се изпълни написаното, що бе предрекал Дух Свети чрез устата Давидов за Юда, водача на ония, които хванаха Исуса, защото той бе причислен към нас и получил бе жребие на тая служба, но с заплатата на своята неправда той придоби нива и като се стропори, ничком падна, а пръсна се през средата и всичките му вътрешно се изсипаха. И това стана известно на всички жители Иерусалимските, че тая нива на техен език се нарича Акелдама, сиреч кръвна нива. Защото в книгата на псалмите е писано: жилището му да запустее и да няма кой да живее в него, и достоинството му друг да вземе. И тъй потребно е, защото един от тия мъже, които бяха с нас през цялото време, докато пребъдваше и общуваше с нас Господ Исус, начевайки от Йоановото кръщение до деня, когато се възнесе от нас, да бъде заедно с нас свидетел на възкресението му. И поставиха два мима, Йосифа, именуван Варсава, когато нарекоха Юс, и Матия. След като се помолиха и казаха: ти, Господи, който познаваш сърцата на всички, покажи от тия двама едного, когато си избрал, да приеме жребия на тая служба и на апостолството, от което отпадна Юда, за да отиде на своето място. Върлиха за тях жребие и жребието се падна на Матия и той биде причислен
към 11-те апостоли. Амин. Може да седете. Така започва първата глава от книгата Деяния на светите апостоли. Тя е написана от апостол Лука. Той изследвал писанията и всичко това е събрал и е написал, за да знаем и ние какво се е случило още в първите дни след като Исус Христос възкръсна. Тук има едно събитие, възнесението на Господ Исус Христос, което е важно събитие, църквата го празнува. Заповедта на Исус да не се занимаваме с дати, защото аз съм чел, нали, в братска любов, трябва да 2025 година, след 25 година и 20 Христ. Това, ето тук пише, че е забравено. Исус казва, не е работа вас да се занимават години. И не ги вярвайте тия години, където и да го пише, който и да го патриарха да го каже, тая година, след 5 години и 20 Христ, няма да стане. Ще стане, когато Господ каже. И ние сме свидетели на някои брати как закъсаха, изгубиха си и церението, затова ще се препираха с нас и казаха, не, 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 там някой си казал точно кога ще стане. Не е дадено вас да знаете, на вас е дадено да се молите и да чакате да дойде върху вас Святия Дух и той ще ви научи на всичко, той ще ви предупреди кога ще дойде Исус. И той така ще дойде, както е отлетял. Какво означава? Как отлетя? Как отлетя? С гръм и трясък? Не. Думата Елеон, тук пише планината Елеонска, Елеон, на гръцки е масло, маслинено масло. Нали? И затова в други преводи ще видите Маслинената гора. При Маслинената гора, това е същата дума. Елеонска или маслинена означава една и съща дума. И така, както говореше, изведнъж го поде силата Господна и го скри зад облаците. Аз съм сънувал така, как сестра Костадинка, както говорихме на моста, там на авиацията, на площада на авиацията, беха се събрали евангелските пастири. И както си говорихме, изведнъж дрехите им блеснаха, станаха бели като снег. Тя се надигна нагоре, тръгна нагоре, отиде високо в небето, излезнаха две монахини, католически монахини и я скриха зад облаците. И тогава брат Зарев казвам това, което съм видял. Погледна нагоре, обърна се към пастирите и каза, братя, ние май няма да може да отидем там, където отиде сестра Костадин. А тия пастири я укоряваха нея, че тя не има право да проповядва, че тя не има да учи доктор Лонг, а тя беше доктор Лонг, водеше женското събрание. Но аз трябва да ви кажа нещо, което много я обичах и уважавах. Тя ме обичаше, когато аз сънувах един сън, може би предния ден, че стоим на едно кръстовище. Това кръстовище съществува при отклонението за Тетевен, и пътя, нали, за Варна, там има едно отклонение. Точно там сънувах, както идея, това няма нужда да го казвам, но искам това да ви кажа, че когато се възнасяше нагоре към небето, сестра Костадинка беше с залепени уста. Значи тя ще бъде укорявана нещо, че е говорила, което не трябва да се говори. И затова ви казвам, внимайте какво говори. Нали, да ми прости тая сестра, дето ми е дала нейните стихове, но от някого места пише не ми пука. Не може християнин да говори не ми пука. Разбирате ли? Внимавайте, това е светски жаргон. Карвате го вътре в църквата, внимавайте какво говорите. Внимавайте какво пишете, внимавайте какво говорите. Много хитро се промъква, ама много хитро, много е хитро. Той няма да каже, аз съм духа на Антихриста. Аз съм духа на лъжия пророк. Не, никога няма да ви кажа. Той ще ви каже, аз съм Святия Дух, не се притеснявай, аз ти говоря. Но какво говори? Веднага го сравнявай с Божието Слово. Дали е така? И както се възнесе,
Застанаха двама мъже в бели дрехи и им казаха: какво се чудите? Така ще се върне Исус. Така ще се върне, както го видяхте, така и ще дойде. И ние го чакаме, че той ще дойде втори път, но този път няма да дойде да го разпъват, а ще дойде да си разчисти сметките с тия, които са го разпънали, и с тия, които разпъват синовете и дъщерите. И преследват синовете и дъщерите. И те тогава се върнаха в Йерусалим от планината Елеон, когато се намира близо до... Ето той казва Елеон, а другия евангелист казва, нали, Маслинената гора, която се намира близо до Йерусалим, колкото един съботен ден път, тук е отбелязано около 2000 крачки, една крачка се считат за 70 сантиметра, по-малко от метър, 2 по 7, 14 километър и половина. Се е намирало километър и половина, ние които са ходили в Израел, значи от портите на стената на Йерусалим до Елеонската планина е километър и половина. През дула там, през ръката, и там е тая градина с маслинени дървета, които са по 2000 години. Така твърдат екскурзоводите. Те са огромни дървета, такива дървета не сме виждали. Е такива дебели маслинени дървета, толкова дебели, грамадни, и пак си растат там. И аз извърших един грях, екскурзоводката каза, няма да късате тук, защото идват от цял свят и късат и окъсват маслинените дървета, обаче аз си откъснах едно парче и си го сложих и си го донеча. Няма да питат, пипате рошковите, обаче аз си вземах един рошков и си го донеча. Нали? Да знам, да показвам на хората, ето кой е рошков. Ето той като една шушулка от тия акация, нали знаете цвета. Това е рошков, да знаете, защото някои си мислят, че това е нещо като картопи, като ябълки, като рошков. За да знаем, но изповядвам го сега, че си откъснах едно пломче, откъснах си и вземах си един рошко. И така, вярвам, че Господ за това няма да ме наказва. И когато дойдоха и се събраха около 120 души, тук се описват апостолите, същите апостоли, изправи се апостол Павел и започва да говори за това, че Юда Искариотски, нали, не е описано в Библията, но преданието разказва, че той се е обесил на една някаква слива, която е била вън от Йерусалим на брега там, където е вратата, на Йерусалим, надолу е при всяка крепост, обикновено се правят така крепостните стени, че да бъдат, да се използва и самата место, нали, бил е някакъв склон и той вън от крепостната стена се е обесил и когато се е обесил, се е счупил и се е друснал надолу, нали, се е обесил, се е счупил клона и е паднал надолу по стърмината и се е разкъсал, нещо се е разкъсал, закачал се е в клон и в нещо и тук пише апостола, че червата му разпукнал се и червата му са изтекли и това нещо е станало известно на цял Йерусалим. През средата и всички те му вътрешно се изсипаха. И това стана известно на всички жители Йерусалимски, тъй че тая нива на жителите Йерусалимски, тая нива на техен се нарича Акелдама, сиреч кръвна нива. Там е изтекла кръвта на Юда Искариотски. И по-надолу наистина в псалмите е писано, че жилището на този, който предава Исус, ще бъде запусте. И така, потребно е да се избере на него место един нов апостол. Тръгвате! А да се изправим, брата и сестра, и да се помоли за брат Танко, крака много боли, има проблем на десно. Бог намаля. Като се молиш, да, болката намаля. Само да те помажа, ако не го ще и се против.
Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух, амин. За пълно и съвършено изцеление на кръка ти, на тялото ти, на душа, душата, да ти жив и здрав. Амин. И разнасяй Божието благовестие в Дупница, Бог здраве на братята и сестрите в Дупница. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух, амин. За съвършено изцеление на духа, душата и тялото ти, Господът те пази да ти помага и да те употребява за Неговото име. Господ да ви пази и да ви помага. Бог да ви помага с вас. Приятно пътуване. Благодаря. Очертавих едни нужди за представите и Олега, едничката и Александра. Александра. Виолета. И Александра. И Александра, ако Бог даде нещо, по-късно. Да, добре, ще се помолим за Виолета и Александра, ако Господ даде нещо. Бог да бъде с вас. Господ с вас, приятно пътуване. И така, хвърлиха жребия, избраха двама души. Единия се казваше Йосиф Варсава и го наричаха Юст, понеже аз имам братовчет, който се казваше Джуст. На еврейски, значи еврей. И му казваха Джуст, че наричаха го, че е еврей. Той не е еврей, той ми е братовчет на чичо ми и син. Но му казваха Джуст, а тук е Юст, да не би да е за това, че е истински еврей. И Матия. След това се помолих и казаха, ти Господи, който познаваш сърцата на всички, покажи на тия двама, от тия двама едного, когото си избрал. Да приеме жребия на тая служба и на апостолството, от което отпадна Юда, за да отиде на своето място. Хвърлиха за тях жребия и жребието се падна на Матия и той бе причислен към 11-те апостоли. В притчи е писано, жребие се в скут хвърля, но това, което определя жребието е от Господа. Това, което жребието оподреля е от Господа. И ние знаем, че Матия беше причислен. Но Матия пише тук, в житието му, че той е от Юдея. Исус е от Юдея, Юда Искариотски е от Юдея и Матия е от Юдея. И трябваше един от Юдея да вземе мястото на Юда Искариотски. Тук искам да малко да се отклона, дадаха ми от Адвентната църква на времето, много отдавна, преди 50 години, може би, едно списание, в което адвентистите твърдат, че в крайна сметка в последния ден, при идването на Господ Исус Христос, като дойде тук на земята, всички живяли на земята, живеещи на земята, в момента, когато дойде, всички до един ще бъдат спасени. Така на тех им се иска, разбира се. И продължаваха да пишат там за откровението, че това, че няма да има огнено езеро, че няма ад, че това не е вярно, че душите спат, че не са във ада и така нататък. Обаче Исус какво казва за Юда? Какво казва? По-добре беше за този човек да не беше се раждал. Толкова страшно ще бъде неговото наказание. Идваше при нас една сестра. Те с мъжа си ходеха в лютеранската църква, а тя беше някъде към Славейков, някъде беше тая църква. Но тя започна да идва при нас. И като си отивахме, тя ме изчакваше и искаше да поговори с мен и ми изпращаше там на десятката. Качвахме се в десятката и тя започваше да ме агитира. Брат Петре, моля ти се, айде следващия път да се помолим и за Сатана. Господ може, Господ може да го възстанови, да го направи отново херувим, засеняваш херуми. Бог може да го направи, моля ти се, викам сестро, не ме занимавай с тия. Не ме занимавай. Ама Бог е милостив, Бог ще спаси Юда Искариотски, Бог ще спаси всички. Бе, няма да спаси Юда Искариотски, бе, разбери го, бе. Няма да го спаси, не се занимавай с мен. И ставаше в църквата, прекъсваше ни, да се молиме за Сатана, да се молиме за Юда Искариотски, да се молиме. След това тази жена се пресели и започна да ходи, мъжа и замина, Любо се казваше, замина за Америка. А тя се пресели в доктор Лонг и започна да ходи там на доктор Лонг. Явно там е искала да убеди хората,
че трябва да се молят за Юда Искариотски и за Сатана. И понеже познавах доста хора от Панчо, сме ходили на доктор Лонг. Абе, викам, сега, ето, не мога да ѝ кажа името, не знам коя е, мъжа и си спомня. Любо се казваше, а тя как се казваше, не знам. Какво стана с тая жена? Тук идва при вас, нали, и искаше при нас да се молим и за Юда Искариотски и за Сатана, че Бог може да, да му прости, Бог може да възстанови апостолството на Юда, може да възстанови на Сатана. И там ми отговориха от ръководство на църквата. Тая жена идваше доста време, опитваше и нас да ни... Но сега разбрахме, че е в психиатрията. Разбрахте ли докъде стига това упорство да се молим и за Юда Искариотски и за Сатана? Не може да се молим. Не може. Но, няколко думи за апостол Матия. Той отначало е с апостолите, пише на няколко места в Деяния на апостолите. В 15 глава от Деяния на апостолите, Матия е там, на този първи събор на апостолите, той участва като апостол. След това проповядва в северо-източната част на Мала Азия, там днешна Турция, може би там, дето стана земетресението, Матия там е проповядвал и завършва живота си като мъченик, убит с камъни, като свидетел на Господ Исус Христос. Но от Деяния на апостолите по-натам ще разберем, че Господ беше избрал друг апостол. Не казвам, че той избор е грешен. Не е грешен, но беше си избрал един друг апостол на местото на Юда Искариотски. И той апостол беше Павел. Беше гонителя на църквата Савел, който от гонител на църквата Господ го направи велик апостол Павел. Така че той е истинският заместник на Юда Искариотски. Толкова по този въпрос. Сега ще се молим и за сестрата на сестра Валя и нейната дъщеря. Ще се молим и за тия хора, които ги имаме написани. Ако имате въпроси към прочетеното, имате думата, да допълните, но без да ни отклонявате от темата, ще се молим и за тия хора и ви моля да се молим и за тая група в Ямбол, която се събират и слушат нашите предавания, участват заедно с нас в песните, в молитвите, Господ да ги благослови. Сега ще ви прочета тия хора, които имаме тук като предложени, да се молим и за тях, ще се молим и молитва за сестра Розалия и Кристина. Ако може и за мен да се помолите, понеже почвам учебната година в университета, Бог да е с мен. Амин. Господ да е с там. Молитва за Йорданка Петрова, дъщеря на сестра Руса. Господ да ги помилва. Братя и сестри, подкрепете ме в молитва, Бог да й цари едното око на внука ми Димитър от остър конюктовит. Зеницата е много разширена. Благодаря ви, сестра Верка. Остър конюктовит. Да се молим за нейното внуче. Да се молим за дете на Мариана, Михаила, Тонка, Ани, Сергей, които искат Бог да им отрови, да им отвори отробите. Ще им отрови отробите, когато изповядат греховете си и кажат какви смъртни грехове са вършили. А не тук така, давай Господи, отварай им отровите и да се покаят. Да се покаят и тогава ще им отвори отровите, а не така. Ние, давай всички, които нямат деца, да се молим и Бог ще им даде деца. Бог да доведе до покаяние моята майка Гина, сестра Даниела. От твоето поведение, Даниела, може Бог да доведе майката ти до покаяние. Но ако ти се налагаш, и казваш, майка ми трябва да ме слуша, аз познам, аз разбирам, аз знам и не се покоряваш на майка ти. Една сестра свидетел слуша в Баче Киро на времето, вика, синя ми се ожени, вика, за вярващо момиче и аз не го дувах, била е невярваща жената и се стараех да я
ядосам, да я нервирам. И казвам, направи това. И тя отговаря, добре майко. Почва да го прави, викам, не така. Добре майко. Олова направи. Дамо и накрая вика, дигнах ръце и викам, Господи, откъде ми прати то ангел-та, не мога да я ядосам. И вика, се предадох и викам, къде ходиш на църква? Ами на Батчо Кирил. И айди и аз там на Батчо Кирил. Разбрах, че тя е много по-добра от мен и се засрамих от това желание да я карам, да я ядосам, да я командвам, да я тормоза. И Господ, естествено е духосно. Обаче, ако ти се обаждаш на майката, ябе я не ми говори, ти не си вярваш, ти не разбираш. Ти не разбираш. Нема да стане, нема как да я привлечем, майката. Благодаря на Бога, намалих цигарите. Ма не можеш да ги намериш, яворе, трябва да ги захвърлиш. Яворе, намалих цигарите. За покаяние на моята съпруга Весела. Бог да я освободи от духа на Изавел, Симеон. Чувате ли какво пише Симеон? Моята съпруга Весела, Бог да я освободи от духа на Изавел, Симеон. Благодаря за покаяние на моите синове Александър и Станислав и техните семейства. Амин, майка им. Добре, майко, но мой повече се моли за тях. Благодаря на Бога, майка ми Нина пожела утре да дойде на църква. Бог да я и цари съвършено. Симеон. Тука ли е Нина? Дали е дошла? Да се помолим и за Кристина и Розалия, вече го още един. Бог да покаже милост, друга сестра в Господа. Виолета, за покаяние и възстановяване след операция от тумор на яйчниците. Александра, за покаяние и с проблем при бременността. Господ да опази Александра да бъде напълно развързана, освободена и изцелена. Амин. Така, имате ли нещо да допълните върху Словото или да питате? Имате думата. Кажи, брат Христо, ти си приготвил. Прочети ги, да. Отче Свети и праведни, в името на Господ Исус Христа те молим за страдащите и за служи наши брати и сестри. Милост за свещеник Димитър, страдащ Господи, вече е пенсиониран, църквата са му затворили и той благовеса чрез интернет. Милост за сестра Здравка, за здрави и сили, за благовестие. Милост за брат Илия, бащата на брат Веско, моля те, помогни старините му да преминават Господи в страдания Господи. Молиме те. Мило за брат Петър Чакъров, за който нямам никакви сведения, но ти знаеш какво е състоянието му. Мило за брат Петко в Англия, за неговата майка и сестра също страдащи. Мило за брат Александър Горна Оряковица, цели му дом. Мило за сестра Галя Шевченко, за нейното семейство Господи, специално дъщеричката и която се опитва да не я слуша. Мило за сестра Хилда от Израел, родения брат и майка и Господи. Те сега от вчера са в празници. Помогни в Израел да има мир и по време на празниците и след празниците. Мило за сестра Маргаритка с много болести от Люлин. Мило за сестра Виолета за семейството и за покаяние, спасение, освобождение, изцеление и благословение. Милост брат Коста в Германия, той искаше да разбере дали трябва да остане там и дали се прибира. Ти му дай мъдрост, Господи, как да постъпи. Милост за брат Ради, специално за майка му, която лукавя, иска да ограби малката вяра, която все още има в нея. Милост за брат Димитър Темелакия, който отдавна не беше се обаждал и сега ми пише да се помолим. И сега се молим да вразуми Господ неговите съседи, вързани от демона от алкохола, които не му дават спокойствие по нощите да почива. Има и такива и други случаи на наши брати и сестри. Господи, изпрати ангели, да смъмрат тия вързани човеци, за да не смущат нашите брати и сестри.
кога жилищата има. Мило за три възрастни сестри, които не могат да посещават богослуженията, а се нуждаят от здраве, от сили, от вяра. Господи, помогни на сестра Лиляна, на сестрата от Ботевград, на сестрата от София, която не иска да се знае името и мило за всички нас, Господи, и за България, и за народа ми, Господи, милост, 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 амин. Аз го казах, но не съм разбрал. Малката нора. И изфърлила е 4 чувала с книги от дома си. 4. Изфърлила ги е. И ме пита дали съм го казал пред църквата и вика, кажи го пред църквата. Те няма как да се унищожат, като са ставали в контейнер за преработка. За... Да. Фърлила ги е в контейнерите и отгоре е било след това нафърлено буклуци. Баща е спал и баща и като се събужда, много се е разгневил, къде са книгите, библиотеката е празна и един-два дена е бил много сърдит, но след това му е минал. Но в дена, когато тя изсвърля книгите, аз сънувам сън, че ни сменяват паспортите. И мен ме питат, как да ти, понеже... Нали, аз съм кръстен в православната църква и на кръщелното ми свидетелство пише Петър Иванов Цветанов. А след това дойде една заповед, нали, от другарите, децата да носят имената на дядовците си, а на фамилията. Фамилията на бащата да бъде фамилията и на сина. И ми смениха името като ученик вече, не ученик, бях завършил. Смениха ми името, фамилията Велев. И ме питат мене сега на новия ми паспорт как да и бъде името. И аз казвам Петър Иванов Цветанов. И в това време той, дето сменява паспортите, ми казва Норчето има нов паспорт и от днеска става нов човек. А аз не знам, че тя изфърлила. В същия момент, когато тя изфърлила книгите, аз сънувам този сън. Чувате ли какво значение има тия книги? Норчето става, има нов паспорт и става нов човек. От изфърлянето на тия книги. Разбира се, нали, баща ми да ми извинява, че казвам една тайна, но той е член на партията и явно каква литература може да е имало там. Но 4 чувала пълни и той е отишъл там, търсил е, гледал е, обаче те са завинали тия книги. И така че, казвам ви го да си направите сметка, ако искате дръжте си ги тия книги там, но разберете, тоя жест, че тя изсвърля, се отрича от тоя дух на Антихриста. Тия книги са пълни с дух на Антихриста, пълни с тоя дух, казвам, не, ето, заболял дух. Тия хора, които пишат тия книги, революционни, те са с болен дух, те лъжат народа, че ще стане много добре, много добре ще стане, когато, нали, се откажем от партията, когато съборим църквите, когато се откажем от тия буржуазни остатъци. Ето тук, в тая църква, на 9 май, на 9 май, знаете ли какъв празник? Победата на нацизъма, на германския фашизъм. Победата, ден на победата. И сънувам тук, че един полковник раздава подаръци. Е такива пакети, наредили си се, 10 души беха се наредили пред амбона. И аз ги познавам, тия хора ги знам, кои са, познавам. И заповядай на вас, десетимата, партията и правителството ви подарява тия подаръци и сме благодарни, че вие помогнахте за изкореняването на буржуазните остатъци в съзнанието на българския народ. И в следващия момент в съня се качва един мъж на амвона и казва, тия 10 души, които получиха подаръци, нека добре да запомнят подаръците, защото в съдния ден ще им бъде припомнено колко ефтино са продали душите си. Това е съня. И аз срещам
първия човек и му казвам, ти беше в тая десятка, ти си участвал, ти си бил информатор и си получил подарък. Не е вярно. Сина му след може би половин месец се удави в язовира. Нема, не е вярно. Срещам втората, Ани се казваше. Ани, имам да ти кажа един сън. И им разказвам сена, както на вас го разказвам. А тя каза така, ау, ау, брат Петре, ау, ау. Викам, какво ау, бе? Спираш. Спираш и нема да има ау. Спираш с тая работа. И какво се оказа? Че в тия кашончета е имало плат за панталон на мъжете и плат за рокля на жените. За едно парче плат са се продали душите. А после се оказа, след промените, че пък православната църква, на ония свещеници, които са служили на държавна сигурност, са им давали по един пакет плат за ново расо. И тия, които са били с нови раса, народа е разбирал, че те са били информатори. За едно парче плат, да си продадеш душата. Не знам защо се отклоних сега, но защото говориме, кажи, Мари, дига ръце. Аз искам да предложа една нужда. Бог да благослови въвеждането от тази година на новите учебници по религия и в 10-ти клас. Амин. До сега са въведени вече на малките ученици нови учебници са съгласно с Министерството на образованието и с подкрепата на Православната църква. И от тази година вече трябва да бъдат и на 10-ти клас. Амин. Като за Еми, ние се молим, обаче вие знаете, че аз имам отговор за Министерство на просветата. Няма да се променят. Казвам го пред амбона. Защото Министерството на просветата работят педераси. Това чух. Това чух, това казвам с пълна отговорност пред Бога, че съм го чул. Няма да променят нищо. Защото там работят педераци. Но ние ще се молим и Бог да промени сърцата на децата. Защото аз знам за едно дете, за едни деца от едно село, да не казвам селото и децата, да не ги подгонат. Те вече са възрастни, са единия бизнесмен и така нататък. Танаха завършиха пълно, с пълно отличие завършиха тия деца висше образование. Тия дето се опоциха на класната. Когато класната им е говорила, че човек е произлезъл от маймоните, едно от момичетата е станало и е казало, чакай да се разбереме сега. Моята баба каза, че Библията пише, че Бог е сътворил, нали, човека, а не е произлезъл от маймоните. И те почват да й обясняват. Класната й обяснява. Така, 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 учението на Дарвин. И сега я пита накрая. Сега разбрали? И тя казала, разбрах. Какво разбра? Ми разбрах, че Бог мен ми е сътворил, а ти си произлезнал от маймоните. И та се ядосала, отишла, докарала директорката и директорката почва да обясава на учениците. И им казва, деца, а там те изрезаха тия тополи, имаше много тополи около училище. И погледнете на тополите. Има ли на тополите листа? Има. А има ли щъркели на тополите? Няма. А сега погледнете към небето. А виждате ли облаци? Да. А виждате ли Бог? Не. И значи няма Бог. Обаче едно момче от последния чин се обадил и казал, ученици, виждате ли акъла на директорката? И децата казали, не, ми тя не има акъл. Тикат баща му, разкарват го, карат се, тормозат се. Тия деца завършиха с пълно отличие университета. А тия, Бог да благослови децата на България, е така да ги засичат тия ученици, тия фалшиви учители, престъпни учители. Сега се чудят, защото децата били изнервени, децата били, сега коментират, аз ги слушах по телевизията. Трябва ли да има поведение? Дали има поведение? Имаше на дипломата. Поведение е отличен. Поведение 5, поведение 3. И когато има поведение 3 и отиваш на работа,
работодател ще кажа, аз ще имам проблем с това специалист. В том поведението му е три, къде отива? И сме се старали да си оправим поведението. На мен са ми намалявали поведението, защото се изрепчих. Там един стол, да се покажа към герой съм, нали? Един стол го ударих така, го ударих отгоре с дланта тук. Ударих стола нещо, беха досали, знам и стола се чупи. И за този чупен стол ми намериха поведението с две единици. И след това цяла година трябва да паза примерно поведение, за да ми възстановят поведението. И утре, ако направиш още една такова, ще ти пиша дипломата поведение 3. И работодателите знаят. Трябва да има поведение, обаче стават и не, така ще обидим децата, некои деца са по-бойни, защо ще им намаляваме поведение. Веднага се намират защитници на този демон, това е дух, това е демон. Децата на България да бъдат диви, да бъдат така. А кажи, брат, по този въпрос ли? Свидетелство за... Да, ела напред, ела. Искам да ви кажа едно свидетелство за проклятието и за слушане на заводителството на Святия Дух. Значи на моята жена, сестра ми беше и пълен инвалид, изкривена от всякъде. Уста, ръце, крака, просто не ходеше въобще нормално. Не можеше да говори, глухо няма. Значи пълно проклятие върху нея. И отиваме един ден, казаха, че идва Илия Миланов в Елена. Отиваме там, човека са моли, тръгваме се и по пътя гледаме как походката ѝ започва да се изправи. Нали, изцерението започва. И всички се зарадвахме, защото се вижда. Няма как да не го видиш. И когато обаче се качихме в автобуса и се прибрахме в Търново, понеже аз съм там, и като се прибрахме, слизаме от автобуса и походката е станала още покрива. И аз задавам въпрос на Господ. Викам, Боже, ай, нали си силен? Какво става тук? Защо така? И така задавах около един месец въпрос на Бога, защо се случва това нещо, нали? И Бог ми го показа. Направо ме заведи при проблема. Един ден жена ми вика, дай да отидем, вика, у нас, от тях да отидем, някакви документи да търсила. Отиваме от тях, още от входната врата, Светия Дух е започнал да ме води, защото аз, като видях крайния резултат, тогава разбрах, че Светия Дух ме е водил. Тя отключва вратата, отваря, дълъг коридор, последната стая в дясно е стаята на сестра. Директно отивам, влизам там, стар грамофон, отварям вратичката, една кутийка, вадя кутийката, отварям кутийката и вътре амулет. Какво? Амулет. Да. И тогава Бог ми говори на въпроса и той ме заведе при проблема, защото аз не знаех, че там има такива неща. И това действително беше водителство на Светия Дух да ме заведе, където е проблема и да ми отговори на въпроса, че Бог е силен. Но ние понякога вземаме подаръци, вещи, неща от хора, които дори са ни близки хора и те несъзнателно го правят и ни подаряват подаръци, които са вредни. Да, които са вредни за нас и тук, което се случи с нея, изцелението спря. Няма изцеление. Тя се продължи да се занимава с такива неща и накрая стигна до самоубийство. Така че, това е война. Няма какво да се чудим. Това е война. Ако ние не ходим след Господа, няма как да бъдем. Аз съм чувал много християни ми викат, брат, ами аз имам проклятие, защото моли се за мен, имам проклятие. Не викам, нямаш проклятие. Ами как така? Ами викам, чети си Словото. Моли се са, ами няма време. Е, как да стане ти? Това имаш време. За всичко друго имаме време, за Бога нямаме време. Е, днес качето в Фейсбук, 12 часа можем да ходим да работим, не можем да отделим 5 минути за Бога. Ами, можем да го правим така, докато работим, пък да се молим. И става 12 часа работа, 12 часа молитва. Толкова е просто. И ще ви кажа още едно свидетелство за любовта. Когато ходим с Бога, а как хората виждат в нас, той, който
ние не сме им казали, а те сами го заявяват. Значи бях на море в Несебър, там в Несебърската църква, нали посещавам там в Несебърската църква, и едно лице, то диво такова, и бяга из коридорите, се гонят, и майка му го гони, не мога го хване, и аз го хванах, и го държа така, и по време викам, майка му дойде да го взема, и аз тръгвам да го пускам, то ще падне на земята. Абе, стъпи на краката си, бе. А, не, отпусна, усвете и стои. И хиля, взима го майка му, и след една седмица, пак е така се гонят, с някакви други деца, бъска се в някакво стъкло и се порязва ръката. Карат я в болницата, майка и баба я вземат и я карат в болницата да я привържат. И майка я вика така, абе, диване, те го казва, то момиче, абе, диване, цялата църква се моли за тебе, бе, какво правиш ти? То наистина диво момиче, такова. Да. И по едно време ти момиче казва, абе, има един чичо Стефан, дето много ме обича и много обича децата, сигурно съм го фърлила в шок. Значи, тук го кажат, по телефона ми го кажаха и всички, които бяхме там, от сърце се смяхме, защото аз съм казал, хора, аз не съм ми казвал нищо. Аз не съм ми казвал, че обичам, аз не съм ми казвал, че обичам децата. Което означава, че когато общуваме с Бога, Святия Дух в нас изявява себе си сам на хората. Няма нужда ние да говорим, да украсяваме с думи и така нататък. Бог сам го прави. Така че бъдете благословени и търсещи Бога. Искам да подсети ви, брата, много поздрави имате от Ради, от Гърция. Той ми е изпратил, нали, ви казах за върбимката. Изпратил ми е в скайпа там. Върбимката се счита в Гърция, се вярва, че са отвара от върбимка са промили раните на Господ Исус Христос, когато са го свалили от кръста. И се счита, че върбимката е свято растение. Но тук ме подсеща да не би някой, като ви казах, пийте отвара, защото така чух. Ония, които се чувстват отпаднали, да пият отвара от върбинка. И той ми пише, нали там, че някои хора си взимат такава билка върбинка и си я слагат като свята реликва, нали, все едно тая върбинка да ги пази или да им помага. Нали? Разбирате ли ми какво ви казвам? Да. Да не се използва върбинката като амулет, че тя върбинката ще ни и цери. Но явно има някакви лечебни свойства, нали? Те са доказали и медицината е доказала. От друга страна Библията казва, че Бог даде лечебни свойства на тревите и разумен човек няма да ги пренебрегне. Ние като разумни същества, когато някоя билка ти помага в някое нещо, ще я употребяваш, нали? Ще я употребяваш лайка за гърлото да ти се махне на стенката или някоя друга билка и така нататък. Но не да читаме билката, че тя вече е специална, чудотворна и ако имаме тая билка в къщата, ще вършим грехове, ще вършим престъпление и билката ще ни помаже и ще ни пази. Нема да ни пази. Нема да ни пази. Добре. Некои дигаше ръката. Мартине, кажи Ваня. Ще помолим за моя дом, че сина ми играе. За дома на брат Иван да се молиме, съпругата, сина, дъщерята. Има много натоварване в дома ми. Милост Господи. Милост Господи. И за моя. Кажи да. Имахме днес така един много откровен разговор с него. Просто почувствах, че... Абе, стига шумове, маме. Почувствах, че Святия Дух беше помежду ни и има нужда да му се помогне, да му помогне Бог, той е съгласен с това, да се откаже от пушенето на трева.
На какво? На трева? Да. Еми има ги тук. Сподели с мен. То започва с трева, започва с нещо друго, започва с еврейски, а не, мюсулманските. Хашиши и такива неща. Хашиши, не ми, нали, през такива бидат. Наргиле. Да, най-различни, най-различни капани дявола е направил. Ето това, което брат Деян е видял за тия хора, които плуват в морето и разни пипала ги ловат. Ето това са пипалата. Пипалата са тревата, цигарите, алкохола и другите. И най-вече сексуалните демони, които атакуват преди всичко младите и ги държат там в света, докато ги удави. Докато ги удават и ги унищожат. И така да се молим и за младите хора, да се молим и за Христо, аз се моля за Него, аз съм кръстник, кръщавал съм го, отричал съм го от Сатана, от духа на Антихриста. Спомням си, че свещеникът като четеше, вика, абе това дете е различно от другите, другите пищат, брякат, това възприема, бе, това възприема, вика това, което чета. Запомнял съм. Семето на вяра е у него, посято е. И това, което е окуражаващо е, че много така откровено се споделихме и просто почувствах как Божията любов беше така, помежду ни. Святия Дух ме просто почувствах по време на този разговор. И това е, което ме обнадеждава в добрия изход. Света е вече не света, а самите тия духове на Антихриста и духа на лъже пророка е обладал народите и хората не знаят къде пътуват и затова им харесват такива проповедници. Няма да има ад, няма да има наказание, Бог е любов, Бог обича всички хора, Бог ще спаси юдейски родски, няма да го спаси. Няма да стане, ще бъдат измамени много хора. Ами добре, да се изправиме и да се молим. Брат Пешо, нека се молим за тази мисълбак Динка. Динка мисълбак и да продължим да се молим за нея. О, да се обадим за Динка, да се обадим по-добре. Тя е била болна от COVID. Сега изследването е нормално. Вече тя каза, че не е COVID, сега се попитах. Еми, тя каза. Ние моля път се молихме, че сега не е, сега са и правили, сега са и правили изследване, няма COVID, отрицателно е, изписали я по-добре, по-добре, но да се молим за нея и за внуците. И тук е и Бойка, която също беше от COVID, сега правили си изследване. Не преди една седмица, миналата събота го правя. Ами ти не трябва да идваш между нас, ако си е с COVID. Ако ти е положително изследването, не трябва да идваш тук между. Нали знаеш? Това е 7 дни. Ние се молихме един път за тебе, молиме се, но трябва да отидеш след това да ти направят отново изследване и да кажат, нема, чиста си, вече нема COVID. Аз не им знам какво изследват, какво откриват. Но брат Христо казва, че COVID-а е мор. Библия да го казва, не аз. Дух на мор. Да се помолиме за моя племенник. На моята сестра, нейния зет беше болен, оперираха го от рак на панкреаса. Зети на сестра ми. И тя ми каза, викам, вярва ли в него, а в Господа, защото той е много особен характер. И тя вика, не смея да го попитам. Той вика, не дава да го пипне, никаква дума да му кажа, не вика. И така и аз се молих до него Бог да спаси душата му. И след това, ако иска Господ и да го изцери, но първо да спасе ми на душата, така казах на Господа. И сега изследванията му са напълно нормални. Нормални, от панкреас. Само два пъти е ходил в православната църква, ходил е два пъти, значи има някаква вярност. Добре, има значение и в православната църква на Бога се молят. Слава на Бога. Амин. Но не знам дали ви казах, сестра Мария, която
преди 2 или 3 години беше болна от рак на панкреаса. Мъжът ми е писал по телефона, че е починала. Ние ходихме с Димчо в Елин Пелин. Те се караха с братци за някакъв имот там. За един метър имот не мога да се разберат. Абе, зарежете ти имоти, бе. Абе, зарежете имотите, бе, хора. Оставете ги тия ниви, бе. И тая жена 2-3 години беше по-добре, много по-добре. Немаше болки, но намаляваше теглото, намаляваше теглото и сега той пише, че е починал. За Йорданка Петрова, която е сестра на сестра Роса. И така, Господи, тия тебе пред Тебе, да се молим и за Бойка, Господ напълно да я цари, малката Бойка да я цари, да я освободи. И за Светла. Температурата да спадне. Да се молим и за Светла, за голямата Бойка, Господа и цари. Милост, Господи, за Петя на страта Минушка, за изцерение на духа, на тялото и спасение на душата. Милост за Мариан от Велико Търново, милост за Павел на сестра Теодора, милост за Йосиф и Хилда от Израел. Смири се над Йосиф, възстанови, регенерирай лявата ръка, левия крак, лявото око. Мощен и силен си да го изцериш, Господи, за да се прослави името Ти. Молим Ти за Петко от Англия. Амин. Сънувах тази нощ, че с Петко се намираме на брега на едно море и там на морето се появи една червена топка. И мен ме грабна един хеликоптер и ме понесе на някъде, а Петко и още един мой братовче тичат след хеликоптера. И хеликоптера ме закара на една планина и оттам се виждаше морето, виждаше дори там по края една такава линия, жепе линия. И ме остави там на едно място и те дойдоха, пристигнаха двамата и Петко ми каза: има още 10 км до гарата. И аз му казвам: брат Петко, ще вървиме по край линията и линията ще ни заведе на гарата. Това беше съня. Тая червена топка е такъв духа на Антихриста в света. И Петко е там, на брега. На брега. Немате работа в света, разберете ви. В света вилне е духа на Антихриста. Ама демократи, ама не знам какви, моля ви се, бягайте от света, бягайте в църквата. Ще дойдат тежки времена и няма да може да се оправим. И така да се молим за брат Петко, за неговата майчица Снежана, за сестра му, но да спрат с света, защото те са много настроени и наежени там против англичаните, че били лоши с тях, а ние знаем колко са лоши, отглеждат ги, протири са там, пращат хора, които да им сменяват памперци на сестра му и на майка му, грижат се за тях. Молим те, Господи, за сестра Калинка, освободи я и цари кръвта й. Молим те за парализирания брат Йордан, бил е много зле, сега е малко по-добре, каза съпругата му. Благослови дъщерите му и съпругата му. Молим те за брат Ради и за Иванка, ето той ми е писал по скайпа и изпратил ми и за това, за тая билка, че в Гърция считат за свещена билка. Молим те за Гергин, освободи апартамента му от тая гнусна миризма. Молим те за Света и Цария от Лупус, Маргарита от Паркинсон, Петка от Добрич. Милост за Мариано от Ямбол. Господи, рак на храносмилателната система с разсейки, изгори разсейките и цари тази жена. Моля те и за нейния син, който е опериран също от някакъв тумор от лявата страна на гърдите му.
Милост за Данка и дъщеря и Мила от Ямбол. Молим те, Господи, роднините на мъжа искат да й отнемат детенцето. Бъди милостив към тая майка, за да е дал детето на майката. Молим те за сестрата Минушка за защита. Молим те за Валентини и Цвети, и двете са болни. Помилвай ги. Нямаме информация за Петър Чакъров и майка му. Помилвай ги, Господи. Милост за Илия на Веско, баща му. Милост за парализираното момче Никола. Милост за Кристина. Късогледство, 4 диоптра, Господи, и цари очичките на Кристина. Молим те за Изабела. Късогледство, 7 диоптра и цари очите и на това дете. Милост за Теодора, Мариана, Кирчо и Веска, и незращи, бъди милостив към тях. Милост за Митко от Пазарджих, милост, Господи, за Виолета, заболяване на щитовидната жлеза, след като изпълнила книгите на баща й, който е бил книгоразпространител, сега за изцерението е започнало бързо да напредва и тя, вярваме, ще бъде изцерена, но тя бъде напълно да очисти дома си от тия богохулни книги. Милост за Евдокия и сестра, милост за Таня от Пазарджик, милост за Стефан от Германия и цари краката му, Господи, и костите му. Милост за Мартин от Силистра, помилвай го. Милост за Петър с чупен ляв крак под капачката, предполагам, че е гипсиран. Бъди милостив към него да зарасне правилно крака му и да се възстанови. Милост за Даниел, пукнат прещен. Господи, не знаем какво става, неговия баща ще търси специалисти в Германия, но ти си мощен да калцираш този прещен, да го изцериш и да го възстановиш. Движението на ръцете му се е възстановило до голяма степен, но краката не мърдат и ние те молим, Господи, този прещен да бъде изцерен и ако има прекъснат нерв, да бъде регенериран, възстановен и Даниел да може да си движи и краката и да се изправи. Милост за сестра Елия, щитовидната жлеза, милост за Лили, милост за Тихомир, 53 годишен електрокарист от Варна. Уволняват го, му остава малко време за пенсия и трудно ще намери работа. Помогни, Господи, да се смират тия началници и да го оставят на работа. Милост за Виктория, да я приемат на работа в Сливен. Тя кандидатства за работа в детска градина, но има много кандидати. Милост, Господи, а тия се молихме. Милост за сестра Кристина и Розалия, Господи, моля те, смамри го, свържи го този демон и освободи душата на Кристина. Болна душа, Господи, помилвай я. Молим те, Господи, смени се за Людмил. Отказал се е да се самоубива, но все още не е добре. Благослови Владимир и напълно го изцери. Молим те за Емилия и Кристина на Теменушка. Вразуми майка им да не им пуска тия песни с тая релаксираща музика, която ги натоварва. Молим те за Неделин, Господи. Освободи го от психиатрата, нападай го там тия. Какви са, не знам, ти знаеш, но са нечестиви хора. Моля те, освободи го и цери го, за да може да бъде освободен от психиатрата и да се прибере от дома. Милост за Атанас от Ямбол, милост за Любомила, милост за Анелия, милост за Иван, милост за Величко от Бургас, милост за Зарко Емилия, за пълно и съвършено покаяние и церение, милост за Димитър, бащата на Димчо, доведи го до спасително покаяние, подари, Господи, привлечи Петя към себе си. Моля те за майката на София, привлечи я към себе си. Молим те за Александър и Ани. Помилвай ги, пази ги и цери ги, благослови ги, благослови бащата и майката на Александър, благослови.
бащата, брата и бабата на Ани. Господи, привличай ги към себе си, спасявай ги. Молим те, Господи, за Галя, съпругата на Мирослав. Помилвай я, благослови нея, благослови децата й, Мария и Илия. Държ ги близко до себе си, Господи, ти си баща на сираците и наставник на вдовиците. Също те молим и за другите му дъщери, Славена и Калина. Привлечи ги към себе си. Ние не сме ги впитали тях, но Мирослав ме помоли да се молим и Господ да ги докосне, да ги доведе до спасително покаяние. Кой баща не иска децата му да се покаят и да не горят във вечния огън? Милост за Милена от Казалък, освободи от тая паника така. Милост за Кирил, Господи, освободи го от хазарта. Благодарим ти за ангел, който си го освободил от хазарта вече 2 години и не се занимава с хазарта. Милост за Тервел, милост за Красимира, алкохол, тъщерята на Явор. Милост за Красимир, алкохол на брат Димчо, брат му, моля те да го освободиш от това семейство от Украина, което го тероризира там в хотела. Намери им по-добра квартира на това семейство. Молим и ти за Ели да я цириш, молим и ти за Иво, освободи го от алкохола, молим и ти за Виолета, освободи го от хазарта и от наркоманията. Господи, Виолета е в арестувана сега, в ареста е, тя си няма никой, има една баба, която се занимава с окултизъм. Нейният чичо го викат и го разкарват там за Виолета. Ние те молим и там, като е в затвора и е затворена, да й дойде акъла. Там няма да може да играе хазарт, но молим те да й даде сили да се опомни, да се свести, да не погине душата й. Молим те, Господи, помилвай тази млада жена и развържи я от наркоманията. Само ти можеш да я освободиш. Молим и те за Роман от Димитроград, заболяване на гръбначния стълб. Молим и те за Мартин, наркозависим на Фичето. Молим и те за Фичето и цели краката й. Милост за Димитър и майка му от Добрич, демонизирани, атакувани. Венислава, психично отклонение. Милка на 50 години, Господи, смили се за нея. Милост, Господи, за тези хора, които ги прочетах преди малко, ти ги знаеш всички до един, който има нужда от работа, помогни му да си намери работа. Помогни на тези жени, които искат да имат деца, да се покаят, ако са изневерявали на мъжете си, да изповядат греховете си, защото тия, които нямат деца, по принцип, не че всички го правят, но повечето опитват от други мъже да забременеят, а това е мерзост пред лицето ти, да изповядат греховете си, за да бъдат помилвани и благословени. И оние, които имат нужда от изцерение, изцери ги, помилвай ги и благослови ги. И сега се смири над нас тук присъстващите, Господи на силите. Молим и ти да погледнеш на нас през кръвта на Твоят инороден и възлюбен Син, нашият Господ и Спасител, Исус Христос, и да ни помилваш, и да ни простиш, и да ни насърчиш, и да ни изобличиш. Господи, аз ти благодаря за изобличенията, които ми даваш почти всяка вечер. Благодаря ти за тия изобличения. Благодаря ти, че ме изобличава, че закъснявам за богослуженията. Благодаря ти, Господи, за това, че съм много разпуснат и позволявам тук събранието да се превърне в пазар. Ние те молиме да имаме, да ни даваш този страх, това страхопочитание. Молиме те, Господи, Душе святи, чрез дарбите си, да ни насърчаваш, да ни изобличаваш, да ни поправаш, да ни изцаряваш,
да ни спасяваш, Господи, слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, помилвай ни, мини сега от глава на глава и цари главите ни, и цари краката ни, и цари сърцата ни, и цари белите ни, черни дробове, и цари храносмилателната система, и цари душите ни, и цари духовете ни. Слава да бъде на името Ти, благодарим Ти, Господи, че ни изцеряваш. Благодарим Ти, че ни насърчаваш, благодарим Ти, че ни изобличаваш. Благодарим Ти, Господи, слава да бъде на името Ти. Сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче Святи и праведни, да се молиме и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да дойде Твоя воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен със Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и в Духа Святаго Господа живоприящия който от Отца изхожда комуто се покланяме и го славиме на равното Отца и Сина и който е говорил чрез пророците пред нас свята Вселенска и Апостолска църква и изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнем и сега, ако има някои откровения, видения, имате думата. Спомена едно момиче, Александрина ли беше, Александра ли, да бъде опазена бременността и късна бял дълг. Амин. За тази жена Мариана, която е болна от рака с ръце, тя още покаяла ли се по мирния договор? Покаяла се по мирния договор, приела мирния договор. Добре, да, ако се има разсеки, тя трябва да е по-добре по принцип. Не знам. Да продължава я он. За Кристина. Значи виждам един кочияш, който кара бързо файтон. Много бързо го кара, с голяма скорост. За нашите близки и роднини. За молитва. Които се молихме за различни болести. Всички се молете, особено за тия тежките алкохолици, болни от рак, от всякаква болест и най-малката болест с вяра може да бъде изцелена. Тези, които повечето, които споменавахме, с тежките болести, всички, които
предлагате, обаждайте се, питайте ги, защото ние няма обратна връзка. До сега не съм, много редко съм слушал някакви подобрения или нещо, което се случва. Така че трябва да се търси обратна връзка, за да има ефект от молитвата. Иначе не виждам... От години се молим, аз следа. Ето всичките тия и брат Христо, които ги предлагат всички. Колко хиляди пъти сме се молили, аз не знам какво се случва. За повече. И някои от тях си отидаха вече, тежко болни. Те се обаждат и вече не се молим за тях, но прав е Панчо, като се молим един, два, три пъти да кажат има ли подобрение, няма подобрение, нещо да се направи, нещо да изповядат, явно че има пречка, явно че това, което говорим и не го правят. И трябва да си очистят библиотеките, те не искат да си ги очистят, трябва да си очистят домовете, открадени неща, те не искат да ги очистат. Еми няма да стане, разберете ме, Бог няма да се пазари там. Няма да стане, ще си загубите душите, остави, че ще умрете. Дали кой не се е родил, той няма да умре. Обаче ще си загубите душите заради боклоци. Заради боклоци. Книги вътре, дали вземах там да гледам енциклопедията, пълна енциклопедията с антихристи и безбожници. И това ви седи в апартамента. Антихристи, богохулници и безбожници. И те ви стоят там и те се рекламират. Дали, некои си там, от некое село, дали, събрал, направил един кържок, комунистически. Това ли е най-великият човек? И след това повел този отряд, извършили там нападение, убили германците, убили не знам кои. И какво е това? Е това за там ли е? За енциклопедията ли е това? Пълна е се с такива примери. Това ли е най-великия българин? Има ли велики българи? Има, но ги няма в енциклопедията. Е, ги няма. А такива убийци. А още нещо сънувах. Сънувах, че съм на някъде четирима души сме. Изведнъж идва един добре облечен, костюмиран, симпатичен човек, много учтив, много внимателен, учтив. Почва да говори с мене и с тия хора и изведнъж удари един от тия четиримата, удари го по главата и го уби. И след това хвана другия, и като му хвана главата, и като почна да му търска да му бие главата, и му бръкна с ръката, бръкна в главата. И накрая хвана така, главата му, опъна с краката и му откъсна главата. И уби и третия човек. А много учтив и много внимателен. Много учтив. И тръгва към мене и изведнъж, аз съм в някакъв ъгъл до някаква стена така, и от тая страна, ъгъла ми е така, нали, че тая страна ми е закрита и гърба ми е закрита. И изведнъж израснаха едни от тук и от тук едни ламарини, такива блестящи, аз си помислих, че са подсинковани ламарини, и той ме гледа така отгоре, ме гледа и се кани и на мене. Видя ли какво направих? Какво означава, че той е сън? Много учтив, много внимателен. Димчо излезна, ама трябваше да ви кажа. Един полицай го поканих да ми направи парапета в Долно Камарци. Полицай. И Димчо го пита. Ако партията, ако твоя командир, началника на отдела ти каже да застреляш брат Петър, ще го застреляш ти. Знаете ли кой отговори това полицай? Разбира се, че ще го разстрелям, аз изпълнявам заповед. Ама ти християнин ли си? Разбира се, че съм християнин. Аз си хода на църква, нали? Пея си, хода в 50-та да църква, обаче ако командира ми каже да го гръмна Петър, гърма го, охота ми няма да ми.
Разбрахте ли ме? Това е нашия мил брат Георги, който е много учтив, много внимателен. И ако неговия командир му каже, гръмни го Петър, бе, той ще ме гръмне. Затова не се заблуждайте, че хората са много учтиви и внимателни. Зад тая учтивост може да има жесток звяр. Жесток звяр. Разбрахте ли ме? Защо ми го дава това Господ? Не знам кои са тия трима души. А, и забравих да ви кажа. И когато той ме гледаше през гламарината, аз го погледах и чувствах, че нямам сила. Но обаче това и се даде в съна. Най-напред казах про, но не имах сила да го изговоря. И го гледам в очите и той ме гледа през гламарината. Проклет да си! И така си отида. Еми, убива трима души и ние ще му кажа браво! И ръкоплескаме. Нали ме разбирате? Какво означава този съд? Не се доверявай на всеки човек. Не дей да гледа, че е много учтив и много внимателен. Защото тая учтивост крие един звяр. Крие един звяр. Един друг служител от Държавна сигурност, да не го осъждам, той е покойник, Бог да го прости, беше много внимателен и много учтив с мене. Ама много внимателен. Докато му казах какво е направил. И после пообясня. Какво е направил. Добре, казвам. Нали ти самия казваш, уважение всеки му, доверие никому. Брат Пешо, кажи, брат Ван. 108 кг, слам на 10 кг и ми се махна за карта и тръмното на лега. Казвай. За тези, които искат деца. Онзи ден беше Кръстов ден. Имаше репортаж от Кръстова гора, една майка. Казва, исках да имам момченце. Да. Молих се, да, получих момченце. Точно. Докарах момченцето и го кръстих за благодарност на Кръстова гора. Амин. Така че това е пътя. Молете се, когато има проблем, какъвто и да е проблем. Ето, чувам пастири и мой приятел пастир вика, говориш ли си с Бога? Когато имаш проблем, говориш ли си въобще? Казваш ти го на Бога това проблем. Как? Или викаш, ау, олеле? Просто говорете си с Бога цял ден. Молитвата е разговор с Бога, но с вяра. Иначе, аз и във вторник го казах. Хиляди пъти съм се молил и Бог ми отговаря. Въпросът е каква ми е вярата. А по отношение на книгите, отваряйте съдържанието и гледайте. Ако нищо не пише за Бога, хвърляйте, топете в гореща вода и довиждате. Бог да ви благослови. Нали, чухте това, казвал съм го. Свети Йоан Кръстачки пише в неговите книги «Моя живот във Христа Исуса» книга, в която няма нито дума за Бога, е безбожна книга. Тя няма да ви донесе нищо добро. Разбира се, има книги по електротехника, по география, по други неща, които не пише за Бога. Нали? Ние не може да отвърлим математиката, или физиката, или химията и така учебници на децата. Но и в тия книги ще усетиш, нали, по география, ако е специално, тия хора там в тая държава са заблудени, те вярват в Бог, те вярват, те са много заблудени и така нататък. И като са заблудени християните, тая книга не ти трябва вкъща. Кази, брат Панталей, искаш ли да кажеш? Точно по повод на тия научни книги, които са свързани с учебни помагала или да. Учебници, сега от тях няма как човек да се отърве. Имам предвид учебници или помагала по история, по-специално, и медицински. Където медицински еволюцията, милиарди, милиони години, представят го като вече проверена истина. Да. Те са били там, преди милиард години.
и други, също природата, природата направила така, това, всичко това е, нали, ние не можем да го, вярващия човек не може да го приеме, но пък не може без, това са медицински помагала за сега, това, Панчо, сега, университетски. Сега толкова много е напреднала техниката, че кликваш в интернет, написваш си темата и всичко по тая тема ти излиза на интернет. Така че тая книга, в която има хула против Бога, и има... Не хули, ами... Ема не, ама това е лъжа, това си е хула. На Бога, да, представяш да. На нещата, че... Е, преди 2000 години, преди 5000 години, сега, дали това е хула против Бога? Еми, ние отиваме с Димчо долу към Марци, директора на училището седи и си пие кафето на площада и аз знам, че неговата жена от 20 години е парализирана. Отивам при него и му казвам, искаш си да дойдем у вас да се помолим за жена ти. Знам, че жена ти е парализирана от 20 години. Да се помолим на Бога. И Господ, аз съм свидетел на две парализирани жени, които Господ ги дигна, беха парализирани, не могат да мърнат. Пълно, пълно парализирани. И той казва, верно, от 20 години лежи, всичко е под нея, една жена идва от стъргелта, изменява памперсите. Да се помолим на Бога и Господ може да изцери. Моя Бог е Дарвин. И какво, Панчо, да направим с този човек си? И какво да направим? И си тръгнахме с Димчо. Щом неговия Бог е Дарвин и щом като Дарвин ти стои, аз нямам нищо против Дарвин, но доколкото знам, Дарвин също не е бил безбожник и атеист и антихрист. Но тия хора, тия убийци, които са, не може, ето, докато Нора не изсвърли портрета на Сталин, не мога да изцеря. Докато твоята братовчетка Ана не изсвърли портретите на Ленин от мазето, не мога да изцеря. И аз отивам и казвам, какво? И свърли портретите. Аз нищо не знам. Какви портрети ти на Ленин имаш, бе? Каква ти партийка ли си била? Абе не, бе, зет ми вика, беше доцент в ВМИ Ленин и като стана промените, там имало портрети на Ленин в ВМИ. Ито той ги събрали и ги донесе тук в мазето. Еми, кажи му на зет и да си ги вземе. Е, пешко, та не има едни портрети. Абе, земи ги, бе, моля ти се, бе, тя е вярваща, Панчо, тя е вярваща, на редута живееше. Моя първа братовчетка, вярваща жена е. Нема да ти цари Господ. Имаше образование на десния крак, туморно образование на крака. Господ казва, че докато не изпърлиш портретите на Ленин, нема да бъдеш изцарен. Не. Аз хода в ново поколение. И там сестрите направихме, нали, направиха една схема, аз го казвам схема. Сега ние ще се молим и верижен пост и те Бог ще те и цари. Не го слушай твоя братовчет. И моята братовчетка си замина, умря от едни портрети. Нали съм в мазето и тя не ги гледа, ама съм в мазето и. Обаче Бог знае, аз нищо не знам. Да изсвърли портретите на Ленин от мазето. Защо? Защо тия портрети са пропити от дух, от дух на антихриста. И този дух се намира в тия портрети. И нейните правнуци ще ги вземат тия портрети, този дух ще почне да ги обработва. И ще ги направи поклонници на Ленин и на Сталин. И затова Бог казва това нещо да се изсвърли. Аз помня, когато на времето, нали, Сталин беше култ. Сталин, Сталин, сигурно знаете, нали? Той е пример, кога говореха по това време, Варна беше кръстена, град Варна се казваше Сталин. Един пътник заспал във влака, влака спира на гара Сталин, хората слизат, но той си спи.
Минава кондуктора и му вика, айде бе, ей, човек, вече сме на гара Сталин. Човека скача и почва да плетка. Сталин, Сталин, Сталин. Това беше, аз съм свидетел на това, на тая масова психоза. Пляскат и викат, докато и гледат партийниците, защото той спре, тогава спират. Страх! Сталин, Сталин. Какво е това? Демон. Демон. Демонизиран народ. И затова изсвърлете ги от домовете си. Очистете домовете си, разберете ми. А има, сега има, пак ви казвам, интернет, написваш си в интернет, излиза ти това и това и ти дават информация, каквато я има, която има на лице. Очистете домовете си, казвам ви, а пък вие какво ще направите, това си е ваш проблем. Защото хората са вързани за една книга. Та книга ми е подарък от Петър Велев. А в нея книга може да има нещо, което да е противно на Бог. Добре. А Петре, мога ли да попитаме? Питай. Искам да попитам. Тъй като одеве брат Христос се молеше и доколкото на мен, аз си го спомням, се молеше за този, за, как се казваше, дето е в Англия с майка му, Петко. Петко. Да, чакай, му забравих името. За Петко, за майка му и за сестра му. За сестра му. Така. Сега аз задавам този въпрос. Както ти каза, в момента братовчетка ти била вярваща. Колко е вярваща? Ето. Колко е вярваща, тя доказа, след като е казала, че книгите, че точно заради книгите или заради портретите, няма. Бог отговаря веднага. Той един път казва, чакани, чакани, и след това ни удари, или ни смачва и си заминаваме, или аз имам случай. Моята дъщеря, аз имам моя дъщеря. Моята дъщеря е непокорна. Непокорна. И аз си казвам, така както прие Бога, когато тръгна да е ученичка, да е студентка. Тръгна по път, по който аз се страхува. Аз нямам мъж. Аз съм разведена, няма мъж, който да е хване и да е стръще. Няма. И аз си казвам, моето момиче, знаеш майка ти колко е стояла пред Бога, знаеш какво съм искала от Бога. Нали? Бог прие ли ти в такова? Колко момичета преди тебе и твоите съученички, които бяха отличнички, ти си с диплома много добър, 4,5, а твоите колеги, твоите съученички, пълен отличен. Тя имаше проблем и в гимназията, когато учиш. Моята дъщеря е приета във всички, в право, в журналистика, в педагогика, в социология, в психология. Всичко това е с истории и български. Където искаше, тя имаше право. Искам да ви го кажа, да видите какво. Аз имам в момента с нея пак проблем, но аз стоя пред Бога. И затова искам да ви кажа, всеки една майка или баща, има предвид и брат Киро, има проблем с сина му, той е този, дето аз за него специално се моля, много се моля, защото този хазар убива децата, както на тази сина и се оправи. Мисълта ми е друг. И аз си казах, ако ти продължиш, както Бог ти даде път да тръгнеш да учиш, ако се отклониш малко, бъди сигурна, че ще паднеш. Аз повече от това не мога. Аз ще се моля, материално съм слаба. Нямам откъде моето момиче. Ти знаеш, че там пари се дават луди. Аз взимам заеми, давам всяка година. Докато върна един, я взимам друг. Така че си направи сметка. Моята дъщеря си помисли, дойде един момент, в който тя тръгна, в момента нямах парите да й дам, и тя реши, че няма да учи. Ето сега имам проблем с нея, но аз съм пред Бога. Ето преди няколко дена Бог ми помогна за нещо, което беше несъществено. Само 3 дена се молих. Опитах се да после, защото имам проблем с гърлото и не можах. Казвам, Господи, поне сега ми приеми постовете. Не мога, защото нямам си. Зато, точно така как го помолих. Господи, както намери за добре, но това не искам да се случи. Ще стане страшно. Ти най-добре го виждаш. Точно така направи. Точно по Божия път. Не искам да разправям за каквото, защото е страшно.
Просто искам да ви кажа. И за Петко тръгнах, въпросът ми тръгна за Петко. Знам, че той, докато бяхме на були на ливата, доколкото знам, те са партийни членове. Искам това да попитам. Петко не е партиен член, баща му и майка му са партийни. Така. Добре, брат Петко, щом като но, сме... Но, но Петко поддържа... Политиката. На татко и на мама. Да, да. А, така. Точно така. На татко и на мама. Аз точно заради това мога да кажа, че и моите родители, т.е. моите родители имам предвид баща ми. Той беше страхотен сталинист. Но, сега тук преди едно известно време, точно за тези неща стане и аз видях един филм, от който съм се отвратил и сега си казвам как съм станала партиен член, за да хвърла книжката, да я скъсам наполовина, защото трябваше да я скъсам. Аз водех война с мъжа ми и с Бога, защото ми щеха да ми взема детето. И аз бях готова всичко да дам, но детето да е при мен. И така и става. Бог направи чудо. Затова ви казвам, майка и баща няма този нам. И сега и задах тогава въпроса. Татко, защо те няма сега да те попитам какво ми е дала Червената армия или Съветския съюз? Те са не убирали. Те са ни убивали. С тези думи приключвам, не искам да ви обещавам, но действително ние като деца, аз съм на 73 години, родена съм 50-та година, но толкова бях запален, за да стана партиен член. Бях един, да, бях добър човек и така нататък. Ама къде ми беше акъл? И когато видях някои истини, бях иде заради детето ми. И тук вече аз видях и другата страна. И затова за Петко специално, точно тази мисъл ми мина отде. Да, да, добре ще го кажа. Мина за това, защо те, дали са хвърлили партийните членове, отказали ли са си или не. Майка му ми е сърдита, защото аз съм казал от Алона, че тя е партийни член. Ами живи и здрави, да. Така става. Сега, ти си се, чакай ма. А той е директор на училището, дошъл да кани Войчови, Георги, да отидат да гласуват. И му казал, бай Георги, ти си от учредителите на Ремса в Долно Камарци. Ти си от учредителите на партията в Долно Камарци. Баща ми и ти сте от учредителите. Айде да отидеме, защото намаляват членовете на ПСП, на БКП да гласуваме. А Уйчово им отговорил. Алипия се казва. Алипия, ако човек до 30 годишна възраст не приеме идеите на партията, той човек няма сърце. Братство, равенство, свобода, нали, живот. Обаче, ако след 50 години остане в тая партия, той няма акъл. И ти, и ти на 50 години вече ти е дошъл акъла, той няма акъл. Разбрахте ли? Аз бях приятел, бях на 19 години. Бях една от първите, непоследено след 25 години народна власт. Сега, сестро, връщаме се на това, което ви казах в началото. Това не са обикновени думи. Братство, равенство и свобода. Това е демон, разберете го. Това е дух, който обладава човека. И когато един човек бъде обладан от този дух, той е готов да го режат на парчета и край. Това е. Той е обладан. И затова не им си сърдете на такива хора. Не им си сърдете, ама и не се занимавайте, защото са заразителни. Ще ви заразат с този демон. И затова тук седаше един брат с една брада и ми даде някакъв, да правим някакъв протест ли, какво да правим против народни представители, знам какво ще правят, те днеска ще правят тия зърно производителите, ще правят протести, но в уставите на партията, на църквите е записано, в устава на Конгрешанската, на 50-та, на църквите е записано. Църквата пази неутралитет към, към партийните организации. Църквата пази неутралитет.
Църквата не може да бъде църква на БКП. Стане ли църква на БКП, тя не е църква. И затова сега ви казвам, сънувах сън, когато аз много се страхувах и чудех дали да напиша тази история с смъртта на патриарх Кирил, защото знам, че цялата православна църква ще гракне срещу мене. Обаче, ако това е от Бога, да граха, да правят каквото искат. Нали? Аз сънувам сън, че знаете, го описал съм го, но го повтарам. Господ ми казва, стани и излез на пътеката, и стой на пътеката. В градината. Живеехме в квартал Левски. От къщата Панчо, не знам, идва ли си, до вратата има пътека. Така, плочки. Стой на пътеката. И аз стоя на пътеката. Беше студено. Март месец. 7 март. И изведнъж виждам едно огнено кълбо. Идва от някъде от града и прави така. И точно над главата ми. И отиде там към стадион Герено. И чувам, лягай да спиш. Лягам да спа и сънувам, че съм там на стадион. Това го видям реално. Наяве видеха червеното кълбо. Не на сън. Не на сън. Стой на пътеката. Иди и застани на пътеката. И стой на пътеката. И защото Господ знае, че то ще мине оттам. А той Бог ще го прекара оттам сигурно. И когато минава над главата ми, легай да спиш и аз се намирам на дето е сега стадиона Георгия Спърхов. И от София пристига това огнено кълбо и на 2 метра пред мен каца. И от огненото кълбо излиза патриарх Кирил и двама дяволи. И в това време земята се отвори пред мен, пламна, дойдоха пламъци, и дяволите и патриарха потънаха в пламъци. Това видях, това ви казвам. И мен ме е страх да го кажа. Викам, ами ако това е от дявола, ами ако това видение, ами ако това е сън от дявола. И тогава сънувах сън, че се намирам на пазара, Георги Кирков. И там има един огромен кораб, като океански кораб. И от към Жданов е вратата на кораба. И аз отивам, влизам в този кораб и се оказва, че е един огромен салон, като в НДК-то. Този салон има наредени столове, има амвон. И точно над амвона с толкови букви е написано Слава на БКП. Салона е празен. Аз отивам, намерих една стълба, качих се там и почнах да свалям Слава на БКП. Викам, откъде на къде в църквата Слава на БКП? Свалих буквите и слизам от стълбата и се обръщам към вратата и там двама мъже стоят. И аз си казах така, но в съня, тия са отрядници, сега ще извикат милицията, ще ме арестуват и ще ме спукат от бой. Това ми минаха мисли в главата в съня. Обаче тия двамата викат, ела при нас. И аз, понеже съм фанат в самото дело на престъплението, че свалям буквите, покорих се, отивам и викам, кажете, остави тия букви, фърли ги долу. Фърли ги аз, вземи този картон, закачи го отгоре на тамвона. И аз покорявам се, отивам, качвам се по стълбите, на сън става много бързо. Закачваш картона, той се залети и те казват, като сега го помня, това този сън ми се е запечатал в главата. Ела при нас! И аз отивам, гледай! И аз гледам на тамвон. Една ръка, грамадна ръка с бела ръка се появи и почна да пише върху този картон. Всички християнски вероисповедания в България са отпаднали от силата на Божия дух, защото ръководствата им са извършили предателство. И така си събудих. И като си събудих, разбрах, че видението и съня са от Господ. Съжалявам. Аз имам 5-6 тона на патриарх Кирил. 6 тона от неговите произведения, неговите проповеди. Там говори за Бога, там говори за вярата. Но той е бил заразен от демона.
на анархокомунизма. Той е анархокомунист по убеждение. Той е демон е бил в него, той не може да бъде излекуван. Той може да говори за Бог, може да говори за вярата, може да говори, но той е демон на комунизма, ако е в него, няма как да го пусне този дух, да го пусне и да го освободи. И затова съжалявам за него. Много често пущат по Пловдивската християнска телевизия неговото погребение, молитви за успокоение на душата му и така нататък. Съжалявам, но това видях, това ви казвам. Господ не се церемони с патриарси, с владици, с пастири, с дякони, с не знам какви. Не се церемони. Не се церемони. А тия двамата дяволи, козаве, отвори се земята, огнени пламъци, оп, и го отнесоха. Мислите ли, че се радвам аз за това? И тогава аз извиках, там както бех на площада, до мене се оказа една чисма, не знам защо, но извиках, татко, защо ми показваш всичко това? И чувам, с учебна цел. Това беше съня. С учебна цел. И какво става, когато ме привиках в Държавна сигурност? Петре, много учтиви, много внимателни. Ние ти имаме пълно доверие, ти си много добър работник, много дисциплиниран гражданин. А те са ми изпитвали, много време са ми изпитвали, пращали са ми провокатори, пращали са ми такива проститутки, какви ли не, да може да ме, и са ми изпитвали. Имаме ти пълно доверие. Заминаваш за Англия да учиш богословие. Връщаш се в България. И ставаш митрополит. Ставаш митрополит. Това ми го предлагат от Държавна сигурност. Ще учиш, ще станеш митрополит. Имаме ти... Можеш да станеш и патриарх. Разбрахте ли ме? Да. Али ме разбрахте? И затова Господ, какъв ще да си? Не се, не дейте да ламтите за амвоните, не дейте да ламтите да проповядвате, не дейте да ламтите да учите, защото ако учите криво, ще си патите. Това е истина, съжалявам, че трябваше да ги кажа тия неща, но мислите ли, че аз се радвам, че един българин гори в ада. И то човек, който патриарх, който е направил много нещо за спасяването на евреите в България, който е написал 6 тома, 6 такива тома, възхвала на Бога, дали, за всеки празник има негова проповед и накрая да стигне до там. А защо е за учебна цел? Да не би и ти да тръгнеш по неговия път и да стигнеш до там. Да не би и аз, да не би и ти, да не би и ти. Да не си мисли, че никой, че Господ нищо не вижда и нищо не знае. Еми какво толкова, аз съм предал Марето или Христо или това съм предал Панчо. Какво толкова? Бог е милостив, ама на Панчо са му пререзали живота в живота, да не може да следва, да не може да учи, да не може да живее както трябва, а да живее мизерно и така нататък. Като пример ви го давам. Затова моля ви се всеки да оправи живота си за себе си, защото аз съм твърдо уверен, твърдо съм уверен, че ти откровения, които на Деян си дават, са от Святия Дух. Това са истински откровения. Не да ни гаделичка слуха, а да ни казва покайте се, защото ако не се покайте, ще горите в ада. Това е истина. Ако не се върнете, ако не се покаете, ако не се измъкнете от този свят, бягайте от съблазните на този свят. Много хитро действа Лукавия. Ама много хитро. Някой ми каза, има някакво предаване на волята нещо беше. Игри на волята. И някаква сестра е сънувала, всичко това е от лукавия. Лъжат. Не е верно, че тия там са изкарани да гладуват. Не. Не е верно, лъжа е. Лъжат ви по телевизията и вие гълтате лъжите. И вие християни, ето го, ставен.
той знае, ти го гледаш, нали? Не, аз не го гледам, аз знам, че в такива предавания на научно лъжи. Ама това са лъжи, бе, хора. Това са измишлетини и лъжи. Такива герои. Такива герои. Не ви трябва да ги гледате тия боклуци. Нещо тия хора в тия игри на волята, някои казали слава на Бога, жив Господ. Никой не споменава Бог. Ма това е порно спектакъл, те са бобански. Бобански, разголени и такива. И това са, и кой ги знае какви са тия там, дали не са, да не говорим какви са. Имайте предвид, че къде беше хотел, кой беше в... където снимат тия порнофилмите. Калифорния. Калифорния. Ами, тия хора в хотел Калифорния са сатанисти. И проститутките, и тия, и престъпниците, които снимат тия порнофилми, са сатанисти. И вие ги гледате, и нашия брат Гергин гледа тия филми и се чуди, че целият му апартамент вони, на страшна воня. Отидахме един път с Димчо. Нема никаква воня. Отидахме с Патрико. Абе, нема никаква воня, бе. Не, тука вони страшна воня. Гледаш ли порно, гледа. Еми, ето е вонята. Тие артисти, които играят порното, са сатанисти, запомнете го. И вие ги вкарвате сатанистите вътре в апартамента си и Дейвид Уилкерсън казва, много християни отварят врати, широко врати за бесовете, чрез екрана на телевизора. Чрез екрана на телевизора отварят врати за бесовете в дома. Гледайте телевизия, има предаване, има християнска телевизия, има евангелска телевизия. Гледайте, което ви харесва, което не ви харесва. Ама тия бесовски филми, виждате, нали, аз съм ви казал за това. Най-вено убиец. И това го гледа децата този филм. Най-вено убиец, как вече не му пука и той става голем герой. И такъв герой го направиха във Франция, защо? Защото е убиец. Убиец, трепя ги без да му мигне окото. И този филм се гледа и деца го гледат и старти. И затова, моля ви се, аз също имам телевизор. Гледам, но чувам за тия игри на волята. Така ли ще си закалиш волята? Как се каляваше стоманата? Сигурно имате тая книга, нали? Казвам ви, тук пред Бога ви говоря, аз говорех в Одеса с личен адютант на Сталин. Адютант на Сталин. 1,90 м, мъж руснак. И Сталин го е пращал да обикаля тия училища, на Макаренковски училища за превъзпитаване на престъпниците. За превъзпитаване на престъпниците. И той човек ми каза следното. И Сталин ми пита, искам от това училище хората от първи, втори, трети випуск, какво е станало с тях? И аз отивам и докладвам. От 30 души 20 са станали такива, как се казват, рецидивисти, краци и престъпници. От 30 души 20 са престъпници. 5 са не знам какви и 5 души са станали нормални граждани на Съветския съюз. И Сталин вика, закрива се. Закрива се Макаренковската училище. Отивам в друго Макаренковско училище. Същата история. Половината престъпници. В Панчарево имаше и такова училище, Макаренковско училище. И там попадна едно дете на мои близки хора. И аз се срещнах с това дете и го питам, Колео, какво ви учат там в Панчарево? Ми вика, предават ни разни филми, гледаме на разни филми. Кой филм най-много ти харесва? Най-много ми харесва филма Жоро Бандита. Вижте какво му харесва.
Това момче изкара училището Панчарево. И знаете какво стана с Кольо? Най-големият касоразбивач в България. Постоянно беше в затвора. Един ден питам майка му, абе, какво стана с Кольо? Те са от Долу Камарци. Долу Камарци му дадоха 200 лева заплата по това време, 200 лева взимаше председателя на АПК-то, за да не краде, за да ходи там да работи в ТКС-то. И той работеше, обаче изчезне. И майка му ми казва, идват в 4 часа с колите и почват да звънат. И той става и казва, майко, ако не излезна, ще запалят къщата, когато спим и ще ни изгорят. И теб ще убият, и баща ми ще убият, и мен ще ви разстрелят. Трябва да отида. Става, отива, отива да разбият някаква каса, той отваря и аз го питам, Кольо, абе, как ги отваряш тия каса? Само като я погледна, вече е отворена. Имам си, вика, тайна. Имам си ръководство. Знаете ли кой е това ръководство? Бесовско. Демон. Демона му казва какво да прави. Знаете ли какво стана с Кольо? Ами, самоубийци. Ето го резултат. Макаренко с училище. До там ги докарват. И Сталин, нали, казвам ви, пред Бога ви говоря, той човек каза, че е адъютант на Сталин. Да се закрие, да се закрие. Като няма полза, да се закрие. Имаше не само на Панчарево, ами пак близо до София, но ми излезло ми от такъв. Е, имало и друг такъв, както и не. Нали имаше ТВУ-та? Трудово-възпитателно? Не знам, но мисълта ми е това. Имайте предвид децата ви къде ходят, какво правят, къде се учат, къде се събират, къде се събират. Ето, сестрата казва, ако имах мъж, мъжа ми щеше да я напердаш и да я вкара вред. Така си мислиш, сестра. Тигат ръце и бащите и тръгнали по този път, обладава я демона и я води към ада. Док свръчка не излиза. Затова водете децата си на църква от малки. Подканайте ги да се молите. Вие ги подканайте. Карайте ги. Не вие, те, да ви прочитат една глава или две глави от Библията. Сине, дъще, прочети ми една глава от Библията. Та може да бъде по влияние на Божия дух, а не духа на този свят. А не да заболее духа му и след това няма спасение. Да завършим, да се изправим. Само едно изречение. Книги, на които авторите са самоубийци, също ги изхвърлят. Да. Брат Петре, аз искам да кажа нещо. Утре е хубав празник. Утвес. Чакай. Вера надежда и любов и майка в София. Утре. Кога? Утре ли? Утре. Моята там приятелка е Любомила и искаме да почерпим. Бъдни Любомила. А, вие сте именици? Моля? Именици сме. Ами да сте живи и здрави. Бог да ви благослови. Ма дайте да се помолиме. Да останете по местата да почерпим. Да, айде да седнем и те ще минат да ни почерпят. Сестра Вики ще извинява, че си забрави. Аме да се молиме за тия хора. Панчо казва, еми да се обадат, какво става, ако има подобрение да се обадат, но те се обаждат. А пример обадиха се за кой беше, за сестра Имела, че почина. Тя няма да се моли ми вече за човек, който е починал. Обадиха се, че някои имат подобрение. Но ще продължим да се молим за тях. Но те трябва да се покаят и трябва да изпълнат това, което ние говорим. И сега, мина ли това? Свърши ли? Почерпушката. Да, благодаря, да сте живи и здрави. Господи, утре е празника на София и на тия святи жени, София, вяра, надежда и любов. Амин.
тия деца станали мъченици за вярата. И ние те молим и всички наши брати и сестри християнки, които носят името София, вяра, надежда, любов, да ги благословиш, да ги привлечеш към себе си. И ти да се доближиш по-близко до тях, да ги опазиш, да ги държиш, да устоят до край във вярата. Молим те, Господи, да бъдеш и с всички нас, независимо какво име носим. И сега благодата на нашия Господ, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. До нови срещи.